кротко се усмихна на пролета и надникна тихо в долината. Почна да пеле и безброй цветя по ливадите на тревата. Играха топли ветрове, клините разпъснали на въздух, а от белоснежни върхове пуснаха с песен шумни бързи. Забръмчаха хиляди пчели, блага вест от свят на свят понеси. Грейнали от срещните скали, сякаш се усмихваха по-весели. Литнаха купринени крилца из простора пътчите теруби. От селата и града деца притнаха в полето като луди. Празникът бе вече близо тук и когато шумната си песен слави, чето долетя от юг, всички поздрави, Христос воскресе! Добре дошли на малки великденски концерт, организиран от детската фолклорна школа и клас народно пеене към читалище Никола Йонков от Тар. Благодаря ви, скъпи родители, приятели, колеги, че ни уважихте на този празник. Концертът започна с бавна жестатска песен, изпълнена от Диорина Йорданова, Женя Майдобериана, както ще спомента. И отново продължаваме с песни. Светомира Николова, Димо на Рада Думаше, и без Нанкова, похвалите Мила Мамо. Thank you.
Заповядайте малко към тогава. Thank you.
което съм поборил школа за кондитор Дарина Гербова. И класа по народно пеене, ръководител Иван Цветков. Има още много следно изпълнение, но нека ви пожелавам много здраве, шарено настроение и усмивки. Нека също така обърнем внимание на тези приказни рисунки, представени от Центъра за рамка за старша победител Нина Горанова. Тези част от изложбата, създадена по инициатива на библиотеката към читалището, нашето читалище, читалище на Старо, и обедното съдействие на тях за госпожа Таня Кирова, която ни помогна с цялата презентация. Завършваме с една песен. Тя е спомена от големи ученици от Класа по народно пеене. Казва се Либели Либеден Губ. Аврамова, Ваня Костова. Те също ви благодарят деца за това, че днес направихте още по-слънчев, още по-пъстър деня, за да посрещам Великден
с много чаровни усмивки, с много блясък в очите и с онова шарено лице, символ на зараждащата се природа. Аз искам да се обърна към вашите родители, особено към майките, да не забравят, че в други ден, когато поредисвате децата, първото червено яйце, с първото червено яйце да зачерпят кръстен знак на челото на децата, за да бъдат здрави и хубави, весели през цялата година. Аплодисменти, да не забравят за тази прекрасна дама, която е стигнала за приемането. Използвам възможността да кажа на всички вас, особено на родителите, че в други ден, четвъртък, от 17.30 в фоайето на читалището под нас, ще открием 8-та самостоятелна изложба на Иван Абрамски. Това са репродукции на картини на руски художници, икони, стари кръчни цветя. Така наречени от всички обичан гънци. Заповядайте!